Десетки любители на влаковия моделизъм се събраха в Русе, за да покажат любимите си локомотиви, вагони и гари в умален размер. За целта са изградени общо повече от 100 метра релси, а посетителите могат да видят уникални експонати. Позабравени влакове от 80-те години на миналия век отново поеха по релсите. Синия Дунав присъства и този влак беше направен точно заради русенци. Като освен Синия Дунав, имаме един специален влак с хладилни вагони. В миналото Русе имаше фабрика за лед, която захранваше всички хладилни вагони в България, които изнасяха зеленчуци и плодове на чуждите пазари. Та в чест на русенци сме направили и другия хладилен влак. 70 любители от няколко държави сглобиха трасе с дължина над 100 метра в една от залите на Русенския университет. Тук има около 200 модула. Цялото трасе за около 4 години, 5 да направим. Гарите са 13, има и две спирки. Разписанието се спазва до минута. Софтуер командва стрелките, а времето за движение се следи от всички на голям екран. Имаме в разписанието планувани 108 влака. Работата на моделистите намери своите почитатели и може би последователи сред най-малките гости на изложението. На различните места по релсата е като различно време, в смисъл едното може да е от 1987, а другото е в сегашно време. Не, много ми харесва тази гага. Доста влакове минавам, понеже е голяма гага. Има и много маневри. За новините на Нова, Наталия Йорданова.